costa bichon, pas que le tueur. Кустаци. Къде е поръчено това? От тук, от България. Какви пъти шапка? Не, гледай шапката. Не знам, към 50 кинта, но нямам дали на този. Да. Много добра, човек. Ски. Яка работа. Едно да работа. Ей, гледай, баш там ще бърнеш. Толкова че отца. Колко чихте от чува има? Никога. Не, тия не са. Едни. Коста. Едни. Твоите от декатлонски стари? Не, рапали. Имах и едни декатлонски, да. Ски имам, че. Лепенка, кърпичка. Добър. Да, вижда се някакво... Не, те са поляризирани. Това се вижда всеки отражение. Това са това е мерцедес на очилата, човек. Коя марка е това? Коста бе, американски. Колко пара са? 200 кинси. Дай нагоре. 360. Ти много пари изкарваш, бе. Аз ще трябва да нощни за тази, къде трябва заплата на дизайнер. Ти си купуваш нещо на виж, какво пише, бе? Lifetime guarantee. До животна гаранция. Ти си проснава ни 1000 лева по... Абе, проснал се. Аз съм покънтата, бе. Ей, ти че чаята с ние. А от кой магазин ти ги пакате? От Филстар, бе. От сайта има? Да, бе, чу. Май го няма една риба да фана, като го снимаш. Ще ги виждаме на морето. Той не че сега ги лови. Ти че ти и на тебе, ма и на то, и на... И на Савата. Да, аз кефа такива по-широк, защото... И на Савата му стоя добре. Ето, сложи си гията штрак. А тук цвет има ли? Освен бела рамка. Те само тия беха бели, аз много държах на белите. Екстра си. Ей, ги виж. Седят ти добре. Да, бе, те са универсални. Не, бе. Това за това за кръчка, не? Не, бе. Това са тия неопрено лукавъвче за самите такова. А по-шил съм. За самите такова, за самите цаки. Голема газарик. Много изхуй. Е, аз 300 лева спечелих от календара, от снимки, бе. Е, един да печели тук от хобите, бе. Еко, еко химикалка. Обаче шапката, човек кърти, аз си мислих, че е некоя... Еко, еко има вът, а не това е кърти. Аз си... Добри ще, и някото знаеш какво, че не, ако за така да не е някакъв супер дълг. Сайта, като им гледаш сайта, гледаш, дават ти една снимка на един остров и ти ги дават през всички стъкла, мога да цъкаш стъклото и то ти дава какво стъкло... Как изглежда през различните стъкла, да. Не, бе, никой не чува, ще трябва за нашата работа. Те ще трябва да всичко, човек. Не, тия според мен не са за градско за каране, защото имат някакъв много тегъв. Е, не бе, тия са си специално за морски риболов от брега. Е, ба, чак има и какво от лодка, какво? От лодка са със синьо стъкло. Аз таки исках си взема, ама бяха свършили. За открито море, човек. За открито море слишите само, че синьо стъкло трепача заради цвета. А те какво за градска среда стават ли с такова или ще товари очите? Не знам, не разбирам. Не знам, имаше специално за градска среда едно сиво стъкло. Но то струва колкото още ни очилава. Е, не, ти не може да си ги смея. Трябва да вземеш още едни за градска, едни за морски. Те си ги измислят. Човек, колко е ти го арманите струва 300 лева? Да, едно Армани или някакви Dolce & Gabbana, някакви измислени. Къде си ти по 500 лева, някакви буклучаци. Това си го взимаш ети. Ски. Моето, че пише Made in Italy, те голем прав. Италянец Пиан ги е направил жаба. Човек, всичките американчета са само с такива. Да. Всичко. Алеята на тулите и със синьото стъкло беха много. Много яки.
за самия, за самия модел си, за самия модел си. Некой вобър не си ли поръчва, те не е вобър. Какви вобър? Той има два чела вобър.